Когато бях ученик, преди изпити... Здравей, Мирчо! Здравей, Сорина! Какво свириш, не учиш? Учим, как да не учим? Как учиш като свириш? Учим се да звиря. И утро имаш изпит. Не се безпокой, всичко знам. Какво знаеш? Слушай, краставица. Краставица е един двусеменделен процент, то се семейство на тиговите растения ми палцай, ще се брои се размножава чрез семена ми, съдържа 98% вода. Браво, Мирчо! С мен ли ще си играеш? Ако те питат за папрата. Няма да ми пита точно за папрата. Ами за картофите? Точно за картофите ли ще ми се падне? Слушай, ако не вържи питака с моят краставицата, не ме наричай на име. И други ден на изпит. Ученика Кришан, Аз говори ми за... краставица. За Краставица. папрата. Точно за папрата искате? Искаш да кажеш за друго? Не, за това, за онова, за краставица. Не, за папрата. Папрата имаме тогава, когато тя се различава от другите животни и растения и се различава и от краставицата, което е един двусеменделен процент, се едно семейство на тиговите растения и палцай, ще се брои се размножава чрез семена ми, съдържа 98% вода. Говори ми за бозайниците. Бозайниците са уния животни, които се хранят с мляко. Да, докато са малки с мляко. Като поразнат с кисело мляко. Хищниците се хранят с месо, насекомиядните с насекоми и древоопазните с растения. С папрата, с картофите, с краставицата, което е един двусеменделен процент, то се едно семейство на тиговите растения ми палцай, ще се брои се размножава чрез семена ми, съдържа 98% вода. За математиката знаеш? Как се вади квадратен корен? Квадратен корен се вади много трудно. За разлика кръглия корен, който се вади по-лесно, как на картофите, но и по-лесно на краставицата, което е един двусеменделен процент, то се едно семейство на тиговите растения ми палцай, ще се брои размножава чрез семена ми, 98% вода. По география, какво знаеш о Суетски канал? Суетски канал е много голям и много дълъг. Има продълговата форма във вид на... На тигвичка. Защото край него расте много растения, как например... банани, моркови, репички. Защото туземците много обичат зеленчуци, а най-много... Домати, че няма да обичат краставицата, което е един двусеменделен процент, защото се едно семейство на тиговите растения и палцай, ще се брои се размножава чрез семена ми. Друго да знаете о Суетски канал? Да, он се държи до 98% вода.